Може би много от зрителите и слушателите помнят други мои изказвания, че съм родена в сливенското село Търговище или селото, което остана в дъното на язовир Овчарица, Тец Марица Изток 2. Оттам тръгнах аз. Тръгнах с песните на мама, на Леля, на селските хора от Мегдана, летните сиденки, които се правиха на улицата с запален огън. И до сега. Те са винаги с мен. Тези спомени винаги ми дават сила в живота, че аз трябва да пренеса това нещо, което съм запомняла в детинството си. Про гимназия учех в Полски градец. Там пеех народни песни и руската песен «Байкал», съпровод на кавал. След това в Нова Загора, в гимназията, съученичките ми не можеха да приемат, че аз пея селски песни, но мен това въобще не ме смущаваше. Аз излизах и си ги пеех най-смело. Освен, че бях солистка на гимназиалния хор, аз си пеех моите народни песни. И след като се омъжих в Стара Загора, на посещането на една нова година, беше поканен акордеонист, мир на праха му, Иван Шибилев. И едно момче от село казва: бе, на Павката Булката много хубаво пее, тя от моето село. И всички се развикаха да пее. Запях аз, той беше в другия край на салона. Дойде с акордеона до мене, почна от свирва ми, аз продължих да пея и като свърших, викам: вие пеете много хубаво. Вика: къде пеете? Викам: никъде, вкъщи на детето. Ами ще дори ти казва да ви направим записи в радиото. Ама аз така и си го подминах това нещо. Напролет ме среща, нося аз половин килограм агнешко месо и две връзки лук. Вика: не, сега ще дойдеш. Отивам в радиото, една, втора, трета, четвърта, пета песен. Вика: стига, че няма да можеш да ги запишеш наведнъж. Връщам се и казвам на съпруга ми, че аз ще пея по радиото. Той вика: ах, кой знае коя ще пусна, че ще кажа, че ти пееш. И така на майта почнаха моите неща. 55-та година се основа ансамбъла при Окръжен народен съвет Стара Загора. Тогава така се водеше, сега ансамбъл Загори. А преди това ние имахме малка певческа група с ръководител Иван Шибилев към радио Стара Загора. И като се откри ансамбъл, аз преминах в ансамбъла, но стоях само една година, защото не можех да чакам аз цяла година да репетирам и тогава да излеза на концерт. И тръгнах да пътувам с концертни групи. Първата група, с която тръгнах на турне, това беше наша песен. С Мита Стойчева, Лалка Павлова, Георги Челингиров, Радка Кушлева. И когато те с големи певици излизаха да пеят, аз се криех зад завесите по сцената, само да ги гледам какво поведение имат на сцената, как пеят, как изразяват това, което пеят. Така съм се учила от тях.
аз първа запях първото ми излизане на сцена с такава сватбарска група беше Леновската група на манастир Света Неделя на Златовръх. С тях 6 години пях. След това с Първомайската група също 6 години. 7 години с Конушенската група. За жалост, когато правят честване, забравят да ме канят, забравят, че съм пяла с тях. По-нататък 8 или 9 години с оркестъра в Лигите. И по тези панаири, събори и сватби, тогава всички колежки ми се смееха, че съм сватбарска певица, но те забравят най-важното. Първо аз отивах с 7-8 костюма на такова пеене. За всяка песен аз се сменях костюмите. Това не ми тежеше на мене. И не мога да разбера, че публиката, която е на събора, на сватбата, по 7-800 души гости на сватбата, да накараш едни сватбари, дето са дошли да ядат и да пият, да им приковеш вниманието, да ги разплачеш, за мен това е изкуство. Млади певци, които са самозвани певци, се опитаха да презаписват емблематичната ми песен «Злато моми». Казвам емблематична и моя, защото аз съм я събрала от три варианта. Имахме грамофон с фония, беше останало само последните думи. Най-добър ловджия плочета беше счупена. Пак ще да хвана, пак моя ще бъдеш и повече нищо. След време тази песен я чух от една певица в ансамбъла, Тинка Димитрова, но тя далеч различно я пее от мене. И още един вариант чух от един възрастен гадолар на една сватба в Кортен. И от трите варианта, каквото съм запомнила, те това се получи. И Коста Колев много често казваше: Пенки, как се е направила тази песен, нито може да се прибави, нито може да се отнеме един тон от нея. Но аз
Знаех и я пех, но не я пех на концерти тази песен. И една вечер в село Рогош, Пловдивско, концерта беше в една плевня. И хората няма къде да седнат, прави стоят, но пълно, препълнено. И аз се разпявам в там една стаичка, откровенно казано на оборджиите стаята. И Тодор Бакалов беше с нас акордеонист, изтича с акордеона при нас и вика, бе, ти защо не пееш тази песен на концерта, ми пееш на други певици песните? Ами викам, че какво е хубавото толкова на тази песен? Вика, ние тази вечер тази песен ще изпееш. И аз се изпях. И какво беше моето очудване? Изпях песента, почнах да пея хороводна песен, нали, след бавната. Публиката ръкоплеска и казват, от златента, от златента. И аз спрях посредата хороводната песен и спях последния куплет от злата маме. Обаче те продължиха да ръкоплескат и аз почнах отново пак първия куплет да пея. Викам, ах, тази песен толкова да се харесва на хората, като и да сега в София ще занеса за запис. Thank you.
пак ще да ти хвана. Come on.